Здравейте! Представям ви този топ автомобил от Германия. Mercedes-Benz C220, 170 конски сили. Авангард изпълнение. Всичко по него оригинално. Джанти, пакет. Няма нещо, което да е сменено. Ходова част топ, двигател, скорости перфектни, всичко е прегледано при нас. Дава се с гаранция автомобила. Няма забележка. Кола за ценители. Пак има немски преглед TÜV, както повечето наши коли. Виждате, джанта няма забележка, дискови накладки на 90%. Колата се заслужава много. Подгревче на седалките, бурместър, звучение, музика. Виждате, седалка запазена. Много поддържан и пазен автомобил. 5 режима на каране, Dynamic Sport Plus, Eco, индивидуал. Има перата на волана, автопилотче, има шиби дах колата. Ето и отзад. Без забележки. Абсолютно уникален автомобил. Ето и двигателчето. Да покажем. Чувате го, перфектен. Всичко се поддържа в наш сервиз, знаете. Ще ви покажем и сервизите скоро. Заслужава да се види. Ботевградско 300 ни адреса, заповядайте. Елате да видите на място. Довиждане.